Здравейте, приятели! Вие сте във втора част, как показвам всичките си кремове. И започвам от ето това, което си мислите, че не е крем. И аз когато го видях, помислих, че не е крем, но четките не са тук, защото е доста старо. И ето така, с пудри, такива, тук беше детска спирала и червил. Ударих се, няма нищо. Имам още един. Не, три са даже. Ето вторият, който е ето така със светове. И тук, чакай, че беше наобратно. Няма тук четки. Защото е доста време. Ако искате да видите и другият, абонирайте се и отидете в трета част, защото нямам време.